Преди много години, в едно далечно царство, крал и кралица имали дъщеря, на име Фиона, но над нея тегнало, ужасно, проклятие, денем мила принцеса, нощем, ужасно чудовище. Само истинската целувка можела да я спаси, затворена в кула и пазена от дракон. Фиона очаквала своята истинска любов, но времето отминавало и кралят и кралицата трябвало да прибегнат до покрайни мерки. Oh!